Добър вечер, уважаеми зрители! На 22 октомври, точно в 18.30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте по-важното от днес. Общината иска ново удължаване на срока за преасфалтиране на улиците с 20 милионният заем. Добро изпълнение на бюджета към 9 месечето отчита шуменската администрация. Интересна изложба подреди фотографът Иван Иванов в читалище Напредък. Удължават с още 8 месеца срока за асфалтиране на улици в Шумен с 20 милионния заем на общината. Това е необходимо заради 5 улици, по които трябва да се смени канализация и водопроводи. За подмяна на канализацията по улиците Ришки проход, Университетска, Червена роза, Георги Раковски, Деде Агач и Лозенград ще трябва да се обявят обществени поръчки. Удължаването на срока на усвояване на заема трябва да се одобри от Общинския съвет в края на месеца, където въпросът ще бъде разгледан. С заем от 20 милиона Община Шумен имаше инвестиционно намерение за ремонт на улична мрежа, основен ремонт в град и малки населени места. Към 9 месечето изцяло е усвоен и са разплатени, усвоен заема за малките населени места и са разплатени ремонтите, които са направени в кметствата ни. В града остават още малко, 3 милиона и половина, които трябва да бъдат вложени в основно 5 обекта, тъй като има необходимост от допълнителни СМР дейности, за да стане устойчиво уличното покритие. Община Шумен отчете добро изпълнение на бюджета към 9 месечието на настоящата година. Според финансистите, показателите за приходите от данъчни и неданъчни постъпления са завидни и това гарантира стабилност на общинската хазна. Вижте още в репортажа на Гена Генева. 63% изпълнение на бюджета за настоящата година отчете Община Шумен за 9 месечието. Според финансовия заместник кмет Десислава Петрова, местните приходи са събрани на 82%. От сума бюджетирана в размер на 35 милиона в местната хазна са постъпили към края на 9 месечето 30 милиона. Данъците са ни с също една висока събираемост, 94% осреднена такава, като имаме един данък придобиване по възмезден начин, който е изпълнен към 9 месечето над 100%, което говори за една добра икономическа активност в нашия град. Държавата изпълнява в срок задълженията си за делегираните местни дейности, като трансферите са редовни. До момента са преведени 79% от парите за годината. Като заложени разходи на Община Шумен също има изпълнение в размер на 63%. Към края на месец септември администрацията няма просрочени задължения. А салдото на общината е в размер на 39 милиона, като за същия период през 2023 година то е било 35 милиона. Положително е и бюджетното ни салдо, т.е. разликата между приходите и разходите, в близо 12 милиона. 12,74% ни е реално бюджетното салдо на общината. Предвижда се в бюджета за 2025 година да бъдат увеличени средствата по фонд Култура, програмата за инвитро процедури Искам бебе, както и повече пари за спортните клубове, за мъжките отбори по хандбал, баскетбол и футбол. И още по темата. Община Шумен не предвижда увеличение на такса смет за 2025 година. От 2026 година обаче се предвижда нов модел за определяне на цената, като водещ принцип ще бъде броят на регистрираните живеещи в дадено жилище. Значение ще има и жилищният район. Община Шумен е подготвена за предстоящите парламентарни избори в неделя. Очаква се да пристигнат избирателните списъци, като до края на седмицата те ще бъдат раздадени на секционните избирателни комисии. Община Шумен е в готовност за предстоящите парламентарни избори в неделя, 27 октомври. В неделния ден ангажимента на Община Шумен е да осигури логистично провеждането на процеса и съответно вечерта да транспортира съвместно с полицията представителите на избирателните комисии с материалите, протоколите, изборните бюлетини до районната избирателна комисия. В общинска администрация са получени заявления от 704 души за гласуване по настоящ адрес.
Към вчерашния ден, 21 октомври, изтече и срока за подаване на заявления за гласуване с подвижна избирателна кутия. 28 политически сили в Шуменско са регистрирани в районната избирателна комисия за участие в предсрочните избори за Народно събрание. Общо 9 са коалициите, а регистрираните индивидуални листи на политически партии са 16. 165 са кандидатите, които ще се борят за 6 мандата от Шумен в Народното събрание. Шуменското средно училище Панайот Волф отново отбелязва седмицата на програмирането. Този път ученици участват в интересно състезание по програмиране. Вижте още в репортажа на Красимир Кънчев. Ученици от 11 и 12 клас на средно училище Панайот Волов в Шумен участват в интересно състезание по програмиране, посветено на седмицата на програмирането. Ще трябва да дешифрират кодирано съобщение, ще трябва да проверят source кода на една програма, какво ще им даде като резултат и в края на тази програма ще разберат всъщност състезанието как е наречено. Все още го пазим в тайна, състезанието CryptoQuest. Партньори в инициативата са преподаватели студенти от Шуменския университет епископ Константин Преславски. Всъщност самите задачи са насочени по-скоро към задачи за сигурност на данни, защита на такива, така че всяко едно на полза съответно за тях ще бъде категорично така успешна по отношение на придобиване на нови знания. Една от целите на състезанието е да поощри учениците да се развиват още по-усърдно в сферата на модерните технологии. Това е един от фокусите на нашето училище. Паралелката софтуерни и хардуерни науки, както и паралелката, професионалната паралелка по компютърна графика, се занимават с програмиране, с различни софтуерни продукти, така че това е част от нашата дейност. Седмицата на програмирането в Шуменското училище Панайот Волов ще бъде отбелязана и с други инициативи. Своя изложба живопис подреди в читалище Напредък известният фотограф Иван Иванов. Платната са натюрморт, пейзажи и няколко портрета. Изложбата живопис на Иван Иванов в читалище Напредък събира в едно деликатната красота на натюрморта с суровия реализъм на портрета и носталгичната тръпка на пейзажа. Платната са рисувани през последните няколко години. Какво е новото и различното в тази изложба? Ами то новото е малко старо, ама има и много нови работи, които съм ги почнал, някои не съм ги довършил и Фонд Култура тая година с мили дари пари, за мога да я направя, защото не бяха облечени в рамки и сега нещата, като се завършиха, изглеждат малко по-различно, отколкото са голи и стоят едни недовършени. Така че вече са оформени според мен както трябва и зато и реших да ги покажа. Впечатление в експозицията с изразителното си вношение правят двата портрета. Аз понеже доста време снимам, имам много портрети. Сега тук в момента съм показал два. Единият портрет е на бившия художник, той лека му пръст почина вече, на театъра беше Райко Великов. Другия тук е един съсед от село Мадара, който е малко така хубав човек, ама по-особен така, като го гледам и във външен вид и по всичко и реших да го увековеча. Изложбата ще остане отворена до 12 ноември. И на края на емисията едно съобщение. Телевизия Шумен вече излъчва и чрез сателит. Програмата на телевизията е качена на сателита България Сат-1. Излъчва се свободно, без кодиране и може да бъде приемана чрез всеки сателитен приемник. За целта е необходимо да насочите своята сателитна антена към 1,9E и да свържете своя сателитен приемник. Телевизия Шумен е включена и в пакетите с програми на платформата Neosat, базирана на България Сат-1. Това беше централната емисия новини на телевизия Шумен за днес. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни приятна и спокойна вечер!